Здравейте, хора! Днес съм тук с нов клип, в който ще правя ревю на тази книга. Получих я от учителя ми. Тя е на английски, защото аз не съм в Малта, както предполагам съм казвала в някой клип. Не съм в България, както съм казвала сигурно. Ето, така изглежда отпред. Книгата се казва Dancing Shadows. Съжалявам, ако го произнасям грешно. Ето тук. И така. Ето я отзад. Тук пише имената на тези герои от книгата и някакви други неща. Струва 7,90 в евро, в долари е 8,99. Да започнем. Така, след като вече отгърнем корицата, първата, ето тук трябва да си напишете името. Не че трябва, който иска. Тук има нещо като описание, но не е такова описание на книгата, ми е описание на живота на ето тази мишка горе. Това е първата страница. Следващата страница пише за тези две героини. За тази, която се казва Ники, и за тази, която се казва Колете. Ники и Колете. На следващата страница има ревю за живота на Вайолет и за Паулина. Вайолет и Паулина. Тук вече на последната страница има описание за живота на Памела. И тук вече започва книгата за четене. Тя е общо 160 страници. Ето, така започва. Тук пише нещо. Тук вече май започва първа глава. Книгата е много интересна. Получих я днес. Още не съм разгледала цялата. Разгледах я съвсем набързичко и нищо не видях. Така, това са следващите две страници. Плюс картинка. Вижда ли се картинката? И някои от думите са ето така отцветени. Това е следващата страница, а на тази има картинка. Ето, пак две страници плюс картинка. Това ще е доста дълго, защото са доста дълги, но ще няма да говоря много, защото мога да правя само до 15 минути дълго видео. Ето картинката и двете страници. Ако не мога да покажа цялата книга, ще разделя клипа на две части и гледайте и двете части. Ето. И пак плюс картинка. Почти на всяка страница има картинка. Ето, тук има някаква маничка картинка. Тук има въпрос. Май е въпрос. Не знам, още не съм чела. Тя е много дълга. Картинката. Не знам изобщо кога ще я прочета. Тук има описание за тези места на снимката. Ето. Тази страница не я видях. Тази съм я гледала. И картинката. Съжалявам, ако не се вижда много добре. Това е следващата страница и картинките. Много интересна. Тя нямам представа откъде е. Учителя купи такива за целия клас. Е, не точно такива. Различни. Тук вече идваме към плакат. Ам,
когато започва с големи букви, ма е друга глава. Не знам. Ето. И картинката. Уф, вече минаха 5 минути и няколко секунди. Тази не я видях. Също така и тази. Жал ми е да отварям нови книги, защото, нали знаете, първата страница седи така. После. И ето тук вече май започва друга глава. Ако и на вас ви е жал да правите така, да отваряте нови книги, отдолу в коментарите да ми пишете. Това е тази страница. Не знам какво точно пише на нея, но май има описание за тук. Не знам. Ох, няма много време, имам само още 9 минути да ви покажа. Защото не знам защо, но имам много малко време, само 15 минутки. Не мога да имам по-дълъг. Тук пак идваме до един голям плакат с нещо написано. Това е следващата страница. До коя страница стигнах? 46-та. Така, тук вече започва нова глава. Това е книга за танцуване. Моя школа за танцуване. Не знам. Нещо пак написано долу. Тук има някакъв знак и започва нова глава. И тук вече пак започва нова глава. Ако ми остане време, ще ви покажа също така и новият ми подарък на Виолета, тъй като не ми се снимаше клип онзи ден. И тук пак е плакат с няколко снимки и нещо писано долу. И тук започва нова глава. Така, ето е следващата. Много интересна. Поне страниците са интересни, но предполагам, че и книгата ще е интересна. Нова глава. Тук съм сигурна, че това ще е много интересно, защото на тази глава, където има фотоапарат, те проследяват един мъж, който ги дебне насякъде. Ако можете да видите, на всяка картинка го има и него. Ето този мъж тук. Има го на всяка картинка. И ще е много интересна тази глава. Имам 15 дни да я прочета. Остават ми 6 минути. Нова глава. Пуф-пуф. Главата се казва Пуф-пуф. Така. Нова глава. Балеринки. Как се учат да танцувате тази глава? Много е интересен тази книга, много ви я препоръчвам. Но не знам откъде е, както казах. Не знам откъде е купил учителя, но е много, много интересно. Почти стигнах до страница 100. И пак дойдохме до плакат. О,
ох, имам 5 минути. Кога дойде новата глава? Ох, не ме интересува кога дойде. Ето, друга страница. Пак започна нова глава. Нова. Ох, това видео стана много интересно. Тази глава е за детективи. Тук е написано как проследяват. Поне така мисля. Нова глава. Влизане в странни неща. Ето този мъж ги следеше навсякъде, ако виждате. Нова глава. A New Ali се казва тази глава, но не разбирам какво значи. Звучи ми като новият Али. Глава и плакат. Ох, ужас. Нова глава. А план се казва, значи план, мисля, че означава. Още малко остана. Твърде е дълга. Пак тази и плакат. Нямам търпение да започна да чета нова глава. Това е нещо като дневник. Той е книга, но е като дневник на някоя от мишките, защото тази книга е с мишки. Хората в тази книга са мишки. И звучи като дневник на някоя от мишките. Това е за крадец. И нова глава. Ох, имам много малко време, но се радвам, че почти свърши. Нова глава. Съжалявам, ако говоря много бързо, но нямам време, както казах. А не ми се прави нов клип. Следващата страница е плакат. Нова глава с белезници отгоре. Нова глава. Няма нова глава, с картинка. Плакат. Имам точно 2 минути. Новата сестра се казва тази глава. И тук вече свършва, с тази страница свършва книгата. Не точно книгата ми, да, всъщност книгата. Тук са показани всички видове книги. Абсолютно всички. Такива. Тук също има много видове такива книги. Тук са показани още различни книги. Не такива, просто всъщност да, такива. И завършва с една страничка. Такава. Тук пише за друга книга. Това е следващата книга, която ще издават. Още я няма. И краят. Това е. Имам една минута. Тъкмо да ви... Ще направя нов клип за кутията. Може би и сега. Довиждане!